Радостина Андонова завършва социална педагогика и затова вече търси възможности за стаж. Интересува се от човешките ресурси и то не само в България. Нали трудно си представяте, че ще си намерите работа в областта на човешките ресурси в чужбина? Бюрото в Студентски град предлага възможности за работа в чужбина, но в сферата на услугите, търговията, производството и селското стопанство. От година се работи по спогодба за временна заетост с Германия през ваканциите. В момента търсим хора в областта на хотелиерството, ресторантьорството и туризма в Германия. Също търсим шофьори в датска фирма, Полша и Чехия. Сходни са офертите, които има и за студентите тук. Това, което се очертава като очаквания от страна на работодателите към младежите, е те да са теоретично подготвени по отношение на работата, която ще извършват и съответно да са достатъчно мотивирани и да имат желание за развитие. За момента Радостина не откри това, което търси. Изисква се винаги опит. Няма как да го придобиеш без някой да ти подаде ръка. Първоначално. Над 60 500 са регистрираните в момента безработни младежи. Повече от половината от тях нямат квалификация, а безработните висшисти са почти 15%. За BTV новините Марина Евгениева.